И здравейте хора, аз съм AndroidBay Gamer и искам да ви кажа, че това е моят нов канал. Само един момент да се прехвърляме на зарядното, ще ми пада батерията. Преди съм снимал, не се получава. Ще снимам повече на, мисля, че на телефона, отколкото на компютъра. Така, плюснахме се. По-натам ще има лого и камера ще сложа. Да. Да, тук до мен е един приятел. Общо взето е това. Надявам се да ви харесват моите видеа, които ще правим за напред. Коментирайте, споделяйте, абонирайте се, харесвайте видеята, нали, ако ви харесвате, разбира се. И аз бях AndroidBay Gamer. Пожелайте ми късмет да взема там, да се опитам да съм по-добър. И чао!